Уважаеми господин министър Горанов, Държавно предприятие „Транспортно строителство и възстановяване” е създадено със Закона за преобразуване на Строителни войски, войските на Министерството на транспорта и войските на Комитета по пощи и далекосъобщения в държавните предприятия. Основният предмет на предприятието е строителство, поддържане и възстановяване на транспортни обекти, проектантска, строителна, ремонтна и предприемаческа дейност в областта на транспортните комуникации. Съгласно член 4, алинея 2 от горепосочения закон, на Държавно предприятие ТСВ са възложени за изпълнение следните публични задачи: поддържане на готовност и изпълнение на дейности и задачи по държавният военновременен план. Второ, поддържане на готовност и изпълнение на задачи по националният и областните планове за провеждане на спасителни и неотложно аварийни възстановителни работи. Трето, изпълнение на задачи по териториалната отбрана на страната. С член 38, точка 3 от Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България на министъра на информационните технологии и съобщенията, транспорт и информационните технологии и съобщенията са вменени като задължение изграждането и поддържането на транспортните обекти за нуждите на отбраната, както и осигуряването и поддържането на военновременните мощности в транспортната мрежа. Изпълнението на тези задължения се осъществява от Държавно предприятие ТСВ, за което предприятието разработва необходимите планове, план за привеждане в готовност за работа във военно време, военновременен план, план за техническо покритие, възстановяване на железния път и съоръженията по него в районите на действие на поделенията. Наред с това, член 63, алинея 1, точка 3 от Закона за бедствия, за защита при бедствия, на министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията са възложени задачи да поддържа в готовност сили и средства и да осигурява участието на подчинените си структури като съставна част на единната спасителна система в съответствие с Националния план за защита при бедствия, приет с решение номер 973 от 29 декември 2010 година на Министерския съвет. Една от дейностите по защитата на населението при възникване на бедствия е извършване на неотложни аварийно-възстановителни работи, член 19, алинея 1, точка 13 от защита от Закона за защита при бедствия. Въпрос е, господин Сидинов. Ако прескоча времето, моля да ми е в реплика. Добре. Да. Във връзка с разпоредбите на член 63, алинея 1, точка 3 и член 19, алинея 1, точка 13 от Закона за защита при бедствия, Националният план за защита при бедствия неколкократно и поименно е визирал Държавно предприятие транспортно строителство и възстановяване, възлагайки му конкретни задължения и отговорности. Предприятието е специализирано в изпълнение на следните дейности: реконструкция на железния път по механизиран способ, среден ремонт и текущо поддържане на железния път, изкупно насипни работи за изграждане на земно платно за нови ЖП линии, механизирано полагане на нов железен път с последващо балансиране и нивелация, изграждане на изкуствени съоръжения по новостроящите ЖП линии, строителство на нови железопътни гари и преустройство на вече съществуващи гари, строителство на нови трамвайни тролейбусни линии и реконструкция на съществуващи линии, електрификация на нови и съществуващи ЖП линии, изграждане на системи за ЖП сигнализация и телекомуникационни работи. Следва да се има предвид и че задълженията на министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията в областта на организирането на неотложни аварийно-възстановителни работи при критични ситуации в железопътния транспорт са предвидени и в Националната програма за защита при бедствия 2014-2018. Съгласно член 7 от горепосочения закон, дейността на държавните предприятия за изпълнение на техните публични задачи се финансира със средства от републиканския бюджет, при условия и по ред, определен от Министерския съвет. Изпълнението на задачите от Държавният военновременен план, Националната програма за защита при бедствия и Националния план за защита при бедствия също се финансира от държавният бюджет. Държавно предприятие ТСВ е единственото в страната, което съхранява разглобяеми конструкции за краткосрочно и временно възстановяване на железопътни мостове, както предприятието разполага и с уникална техника за реакция при бедствия и аварии и катастрофи. Стойността на съхраняваната техника и имущество е в размер приблизително на 43 милиона лева. Вече екипажите, 30 секунди извън репликата. Екипажите за съхраняване на техниката се формират от съответните специалисти в мирно времени структури на държавното предприятие. Уважаеми господин министър, през 2014-2015 година вие сте спрели плащането по изпълнението на тези публични задачи, а за 2016 година въобще няма заложени средства. Въпросът ми е, защо направихте така да не сте изплатят сумите с 2014-2015, 2016 да няма, при положение, че това предприятие си извършва задачите, т.е. работата, която е поръчана, е изпълнена, а вие не искате да я заплатите. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Свилински.
Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, колеги! Дали нарочно или случайно пропускате единствения проблем на тези две предприятия? Не знам дали ви е обягнало, но в края на 2012 година, в самия край на 2012 година, със закон е отменен Закона за преобразуване на строителните войски, войските на Министерството на транспорта и войските на Комитета по почти и далеко съобщения. И всичките тези основания, които вие цитирате в вашето изложение за възлагане на държавни задачи от закона, който цитирах, са отпаднали. Те не съществуват. Любопитно ми е дори през 2013 и 2014, когато имахте възможността да имате мнозинство и да управлявате процесите, не зададохте този въпрос. Законът е отменен. И аз като министър на финансите не мога да включа в бюджета нито един разход, който не се предполага или не се изисква на база на годно правно основание. Поради липсата на нормативно основание и в 2014, както коректно вие цитирате, и в 2015, и в 2016 година няма предвидени тези средства. Да, подобен проблем с тези структури, ще ги наричам така заради неясния им правен статут, стои. Но не толкова въпросът е към Министерство на финансите, колкото към Ресорната комисия и министърът на транспорт. Ако законът предвиди специален статут на тези звена и ангажименти от държавата, ние ще го изпълним. В момент имаме правен вакуум. Искам обаче да ви успокоя, че добрия менеджмент на тези предприятия в момента и включването им в редица дейности на държавата, осъществявани на търговски принцип, дава възможност те да поддържат жизнеспособно и устойчиво своите функции и да са в задоволително финансово състояние. В този смисъл, ако се прецени в последствие и в бъдеще, че структурата на тези звена трябва да бъде оформена на търговски принцип или отново да се върне на принципа на държавни предприятия, защото, повтарям, законът е отменен, те в момента са с висящ статут, тогава сме готови отново да обсъждаме финансовата рамка на техните действия. Уверявам ви обаче отново, че по една или друга причина, с активното управление от страна на техния принципал, финансовото състояние на тези дружества е задоволително и функциите, които те изпълняват в момента като дружества, държавни предприятия с отпаднало законово основание за тяхното съществуване и непреобразувани в търговски такива, са на задоволително ниво и не е увредено имуществото на държавата, включено в техния капитал. Благодаря.